Моята, чакай. Дърпай! Дядо вади ряпа! Дърпай! Дърпай! Чакай. Готвим! Дай твоето нощче да го оправим. Отзад, от токчето фане, от тока фане, от тока. Сега го върни обратно. Това си като загипсиран крак вече. И сега какво? Вънка, вътре, стига така, не стига. Какво става, мате, не? Снимай, че пише БНВ на бутуша. Я. Пише БНВ. Айде, дед ще мирише на камерата, не дай. И запоти се дисплея. Тритира ми някаква. Обувка тритира. Остави го така, достатъчно. Аре, свърши картата, бе! Давай на паракли са другия крак. Ама следващия път си вземи обувки по мярка. Той е видел БМВ и вземал първото, което става. Последният чип ни е бе за. Да. Последният чип ни е и вика играй. Никой да го види. Човек е вътре 40 минути ще дойде. Да, че нека ти ще вземе БМВ. Да. Започвам с нещо по-лесно. Аз как се казвам?